Днес ще ви покажем как се правят мекици. Първо ще трябва да приготвим тестото. Необходими са ни една чаша вода за направата на тестото. Също така ни е необходима една лъжица захар. Също така една лъжица мая. Забъркваме. Около 10 мл слагаме олио. И след това около 200 грама брашно. И започваме да бъркаме. Също така да не забравяме и сол. Солта е около 2 щипки. Забъркваме сместа. Добавяме още малко брашно. Почваме да месим. Трябва да месим и сместа да не лепка. Добавяме още брашно. Продължаваме да бъркаме. Още малко брашно се слага. И вече мислим, че е готово. След като е готово тестото, трябва да минат около 30 минути, за да шупне тестото. След като тестото е преседяло 40-50 минути, вече е готово да започнем процеса на работа. Необходим ни е тиган с олио на не много силен огън, на не много слаб огън. Чакаме да загрее. Приготвяме си всичко нужно.
Намазняваме си двете ръце и започваме да обработваме тестото. С въртеливи движения правим топки и при всяка нова използваме малко олио на ръцете, за да ги омазним. Чакаме да загрее олиото. Проверяваме. Може да си вземете малко тесто и да пробвате един-два пъти дали е добър градуса. След което започваме работата по самите мекици. Почваме да ги разгъваме с специфични движения, които вие трябва да усъвършенствате, след което ги слагаме в вече загрятото олио. Започваме да ги въртим лекичко и продължаваме. След което при добър цвят завъртаме мекичката. Продължаваме с следващата. Първата е готова. Слагаме втората. И мисля, че горе-долу процедурата е ясна. Продължаваме да си месим, продължаваме да си правим мекиците и след това ще видим вече крайният резултат. Ето, че и нашите мекици са вече готови. Аз бих ви препоръчал да всеки има различни вкусове. Може би някои ги хапват с шоколад, някои с ягода, с конфитюр, с течен шоколад. Всеки си има свой избор, свой вкус. И от мен това беше. Пожелавам ви бон апетит, приятно ядене, гутен апетит. Да ви е сладко!